Какво означава да си праведен в Христос? Чрез Христос. Филипяни 3 глава 9 стих Павел казва: и да се намеря в Него, имайки не своя от закона праведност, а придобивана чрез вяра в Христа, сиреч праведност от Бога чрез вяра. Може да бъдем единствено праведни чрез вяра, чрез чистия помисъл на сърцето ни, чрез нашите намерения и нашите помисли, имайки не своя от закона праведност. Не тази праведност, която ние разбираме като добра, не тази праведност земната, не добрите ни дела, не от кое сме се отказали, не колко се мъчим да бъдем перфектни за Христос, не колко усилено го търсим с наши сили, а придобивана чрез вяра в Христа, сиреч праведност от Бога чрез вяра. Вярата е в основата на всичко. За да стъпиш на тази канара, Христос ти трябва вяра. За да бъдеш праведен от Бога, всичко става чрез вяра. В Евреи 11 глава не се дават толкова много примери за вярата и че всичко, което се е писало от Битие до Откровение, всичко е основано на вяра. И в 6 стих четем: а без вяра не е възможно да се угоди Богу, защото уния, които дохождат при Бога, трябва да вярват, че Той съществува и награждава уния, които го търсят. Чрез вяра Енох бе преселен, за да не види смърт и не се намери, понеже Бог го пресели, защото преди преселянето си той получи свидетелство, че е угодил Богу. Всичките примери, които имаме дадени за пророци, за Божии хора, те са за да ни помогнат ние да повярваме. Затова Исус не ни казва: имайте голяма вяра. Той ни казва: дори вяра колкото едно синапено зрънце е достатъчно, но тази истинска вяра, която преобръща планини, тази вяра, която е твърда и непоклатима, тази вяра, която независимо от всичко е убедена, дори и да не разбира, дори и да не вярва. Та на въпроса: ние сме праведни в Христос само и единствено чрез вяра, не чрез дела, защото делата ни, дори като вярващи, все още са грешни. Делата ни като вярващи все още извършваме грях и не може да избягаме от този грях. Праведни сме по сърце с вяра. Никой не ти ги обяснява тия неща. Освен Святия Дух. Това, което разбрах последните дни, е, че трябва напълно да вярваме на всяка една дума написана в Словото и да не забравяме кои сме, да не забравяме в какво вярваме. Наистина да започнем да вярваме, а не да разбираме, не да си доказваме. Затова се нарича вяра. А вяра е жива представа на онова, за което се надяваме, и разкриване на онова, що не се вижда. Защото ако вярваме в видимото, то тогава нищо не правим.